Къде е котсто? Търси го да се бием! Няма го! Искам го да го намеря веднага! Няма го! Ахмат сила! Супер мега фротченска сила! Къде е? Няма го! Ще го чакам тук да се появи. Къде да го намеря? Няма го! Сядам тук да пия. Давай пийни! И ядени, пийни, давай. Кое е тази вода? Кое е тази вода? Али! Чеченица! Кое е тази вода? Чеченица се ловка! Трябва да се бием! Да стига ли? Абе, бате, чай са. Много интересна работа. Много хора искат се бият с мене, аз съм в ръцете като вятър на мелан салата. Не ме гледай, че съм сух. Аляшко, обаче за тебе се говори, че си слаб, братъл. Само изглеждаш як такъв на помпа. Моли да направиш някакъв вид, примерно коленна преса. Моли да направиш. Кой е това живота? Чеченица! Ахмат сила! Ахмат сила! Леле, бате, ти си виран голем. Ела да видим дали мога да правиш. Аплодисменти на Чеченица! Да го видим, иска да се бие с мене. Айде, давай ме, коленна преса, моли да направиш. Давай да те видим, айде, вали си отворен. Чакай, че се притеснявам. Дай да си пяс краката, давай! Едно! Две! Три! Три, мате, стига! Достатъчно! Голяма си, мате! Чакайте, че моите най-големи страхове почват да взимат превес и наистина, чеченец, само да ти кажа, брате, бъди по-милостив към мене. Аз имам две деца. Дай ми малко време да се подготвя за тази битка. Разбрах, че искаш в тенка да се биеме. Аз съм бате. Чеченица, други път ще се бие в петка! В петка ще се бие, аз съм Чеченица! Ахмат сила! Кое е това живота? Чеченица! Кое е това живота? Чеченица! Брадаре, дай ми само възможност да се подготвя. Бъди милостив към мене. Моля те да не правим циркове, хората да ни гледат. Не съм се подготвил. Благодаря ти, че си толкова благороден и милостив. Другия път в петка! Чеченица! Чеченица! Сила! Сила, Ахмат сила! Кое е това живота? Чеченица! Кое е това живота? Кое е това живота? Чеченица! Брадаре, извинявай само, че и гласа ми пада, почвам се притеснявам. Аплодисменти за Чеченица, обещах му да се бием, ама все пак той е благороден, милостив човек. Благодаря ти, приятели, за това нещо, което направи, да направим циркове тук пред хората, защото в ръцете съм като вятър на мелница. Ще видиш за какво става въпрос. Очаквам темата в клетката да се бие. Ще продължи, това не е всичко, ще продължи да знаеш. Добре. Абе, викаме малко, няма малко. Кое е това живота? Кое е това живота? Че го съм и по-натам. Ева ти големия човек. Аз мислих, че е по-древен, така виждам го. Ще се напомпам, че знам целият мускули и че го размажа, естествено. Това е ясно. Само секунда, мати. На здраве на всички!